Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да изпълните слънчев поздрав. Слънчевия поздрав е древна практика, която съчетава дишане и движение, помагайки на тялото да се раздвижи и на ума да се успокои. Тази последователност от асани не само засилва физическата сила и гъвкавост, но и балансира вътрешната енергия, като ни помага да започнем деня с яснота и осъзнатост. Нека заедно да събудим тялото и ума чрез този древен ритуал. Заставаме в началото на постелката, като стъпалата са леко раздалечени в петите, палците са допрени. Раменете са далече от ушите в поза планина. Вдишваме назад и издишваме в щъркел. Поставяме длани на пода и левия крак назад, като пръстите на стъпалото са надолу. Заставаме в дъска, издишаме и вдишваме в кобра. Издишаме в куче, гледащо надолу. Десен крак напред. Дишваме. Издишаме отново в щъркел. Вдишваме нагоре. Това е половинката от серията Слънчев поздрав. Започваме с втората половина, като дишаме назад. Издишаме надолу в щъркел. Десен крак назад. Вдишваме. Дъска. Задържаме дъха. 8 точки. Издишаме. И вдишваме в кобра. Издишаме в куче, гледащо надолу. Ляв крак напред вдишваме. Издишаме в щъркел и вдишваме нагоре. Това е един цикъл на слънчевия поздрав. Втори цикъл. Вдишваме назад, малко по-бързичко. Ляв крак назад вдишваме. Дъска. Задържаме дъха. 8 точки. Издишаме. Кобра. Вдишаме. Куче, гледащо надолу, издишаме. Десен крак напред вдишваме. Ляв до десен издишаме и вдишваме нагоре. Издишаме пред гърди. Вдишваме нагоре. Издишаме в щъркел. Десен крак назад, пръстите надолу вдишваме. Задържаме в дъска. 8 точки издишаме. Вдишваме нагоре. Издишаме в куче, гледащо надолу. Ляв крак напред вдишваме. Издишаме ляв до десен щъркел и вдишваме нагоре. Издишаме пред гърди. Препоръчвам начинаещите да направят между 4 и 6 повторения на слънчевия поздрав. И не се притеснявайте за начина, по който изглежда тялото ви. Харесвайте се.